свежене една много неразделна част от мен. Спомням си сигурно, тук идвам от 30 години, повече от 30 години. Едни от най-ранните ми и най-хубавите ми спомени са в това село. Казвам се Боян Бенев, съм роден в София, не много отдавна, но вече все по-отдавна. На 6 годишна възраст се преместихме с семейството ми, с майка ми и баща ми в Англия, където прекарах следващите 18 години и на 24-29 година се върнах обратно в България. Обаче след първите няколко месеца видях, че има много неща тук, които се оказаха, че ми липсват в Англия, без да знам, че ми липсват. Нямах причина да се върна. Едно лято реших да прекарам в България и лятото се превърна в 10 години. Занимавам се основно в 4 сфери, доста различни може би една от друга. Първо и основно имаме малка софтуерна компания. Също така се занимавам доста с образование в Англия, в Европа и в България. И малко в Африка даже. Също така се занимавам с хубава българска дума policy making, изграждане на стратегии пак на европейско ниво и в България за образование, иновация и предприемачество. И последно една тема, която много ме интересува, съживяването на малки региони, основно селски региони, но също така и малки градове. На времето свежен е било село от 6000 души, известно с това, че е имало 27 кръчми тук в селото. Сега са останките от само една от тях и селото има не повече от 100-140 души. Целта ни в село Свежен, е като първа стъпка да се реставрира старата фурна, която последните 20 години стои празна, и да видим дали може да се изгради един модел около това, който да покаже, че отново може по устойчив начин да се развиват сходни малки села. Дългосрочната ми идея след 5-10 години е да се развие един модел, който позволява целогодишно да работи това нещо, защото мисълта не е да се направи нещо само за туризъм или само за временно да се радват хората, докато са там от големия град, а наистина да стане една общност, която е жива. И за да е жива, според мен, трябва да е жива целогодишно. Много вярвам, че някой ден може да се върне същия този дух и усещане за общност, която някога е съществувало. Не е нужно да се слага етикет на нещо, да се казва ти си постоянно работиш фриланс или постоянно работиш в офис. В щатите в момента има 60 милиона души, които работят на свободна практика. Нали? Много от тях си работят все още в градовете, но нищо не определя къде трябва да работиш или как трябва да работиш. В тотален контраст на работата, която правим в селата, миналата година имах възможност покрай българското председателство на Съвета на Европейския съюз да съм председател на няколко от срещите на най-високо ниво в Европа, на министерското ниво, които събираха всички финансови министри и икономически министри от Европа в София. Ролята ми беше да се създаде една сравнително отпусната атмосфера, в която може да се обсъждат доста комплексни теми около европейската позиция спрямо света за конкурентна способност и много други технически неща на доста високо ниво. В образованието се опитваме да работиме с предразсъдъците на това, че въпреки, че възможности страшно много съществуват около технология, около мобилност и така нататък, ако ти нямаш информацията, че тези възможности съществуват, нямаш как да действаш по тях. От тази гледна точка работим в две посоки. Първо, помагаме на PhD студенти от цял свят да учат как могат да добавят бизнес елемент на тяхните изобретения, на тяхния ресърч, като идват за едно интензивно обучение в Англия за 2 седмици.
От друга гледна точка помагам на една благотворителна организация, която иска да събори нормите около това, че момичета не могат да се занимават с технически предмети и да направят първото училище за кодиране и за програмиране. Един от най-интересните проекти, които не ми е баш в ядрото на това, което правя, е това, че съм изпълнителен продуцент на групата Орлица от основаването горе-долу на групата, от първия им албум. Получи се съвсем не случайно, защото се получи чрез приятел, който им е менеджер и продуцент и ме покани да участвам в първия албум. И вече 9 години, 8,5-9 години, страшно много им се радвам на групата за как се развиха, хората вече ги разпознават не само в България, но и в чужбина. Навсякъде, където съм ги виждал да свирят извън България, става хоро. Може да има двама българи в аудиторията, обаче навсякъде, където и да е в света, в Америка, в Азия, в Европа, винаги се оформя едно голямо хоро. Всъщност работата ми е много интересна, защото имам възможност, базирайки се в България, да работя с цял свят. Всъщност обаче обичам да пътувам и често съм на път някъде. Последните 4 години някъде съм се озовавал в Индия, в Иран, в Европа, почти много, много голяма част от Европа, в Азия, в Хонг-Конг, Сингапур, Куала-Лумпур. Преди това в Бразилия съм ходил, в Щатите немалко пъти. Всяко място има нещо уникално и нещо, което остава с теб. Много често това е преживявания, свързани с хора. Нали? Надеждата ми за бъдещето е да имаме все по-голяма свобода и мобилност. Да имаме свободата и възможността от гледна точка на образованието, на ресурса, на липсата на бариери, които да ни спират, да може да пътуваме където искаме, да работиме с когото искаме, да може да си сменяме кариерите, да можем активно да определяме собственото си бъдеще.